Или вече е много трудно човек да стане инфлуенсър? Според мен е много лесно сега да се стане инфлуенсър. Защото едно време, аз от личен опит да говоря, брандовете изобщо не смятаха това, че ето обичава, примерно има 50 000 в Инстаграма, те имат 4 човека да. В техния корпоративен профил. Дай да му метнем някакви пари, той да ни направи нещо, да ни фърли неговите последователи да. И да сме изобщо. Това е толкова бой сме изяли да с брандове, с рекомендатели, с клиенти, колкото да се опитаме да ги накараме да инвестират в интернет, просто нямаш на идея. Това е сигурно 10 години, от 10 години това го правиме. Здравейте и добре дошли в Креативен живот, подкастът на хората, които повече действат, отколкото говорят, на тези, които следват неотъпканите пътеки на живота и го създават такъв по своите правила. Тук идват само такива гости. И днес в подкаст имам точно един такъв гост, който е много добре познат на цялото българско YouTube общество. Днес на гости ще ми е, и вече ми беше всъщност, както вече знаете, че сме говорили, дядото на всичките български ютубъри, Павел Колев, известен още от дулото Павел Колев и Цака, които са буквално Иван и Андрей на ютуба, защото те вече са интернет продуценти, не само ютубъри и инфлуенсъри. Създадоха първото българско реалити в интернет, и то най-мащабният интернет проект, особено свързан с реалити формат, къщата на инфлуенсърите, който съвсем скоро приключи и един инфлуенсър спечели 15 000 лева награда, след като прекара почти 30 дни в затворен в една къща с още други хора, забравих колко точно. Но преди реалитито, Павел Колев и Цака имат над 480 вече хиляди сабскрайбъра в YouTube. Имат много видеа на всякакви теми, от това да едат канело и да правят всякакви чаленджи, през това да правят кинематографски, късометражни проекти и филмчета всяка седмица, което е много сериозен и мащабен проект. Това е основното нещо, с което се занимава госта ми, и той най-вероятно ви е познат, щом сте дошли да гледате, ако не ви е странно, че сте го подминали. Освен това, разбира се, разбираемо покрай всички тия неща, свързани с контент, той движи и бизнес, свързан с създаване на съдържание и продукция на реклами, напълно естествено нещо. Поговорихме си за къщата на инфлуенсърите, поговорихме си за процеса, за трудностите, защо проектът е успешен като този проект. Всичките му епизоди имат над 20 милиона гледания, само епизодите. А подкастите към предаването имат над, мисля, че 2 милиона гледания. Освен за това си говорихме и за създаване на YouTube съдържание, за инфлуенсърство си говорихме, говорихме си за бизнес, за добри и лоши практики за работа с брандове и така нататък, и така нататък. Останете да слушате и гледате. Интрото стана дълго. Не забравяйте да шернете епизода на приятел, да пишете коментар, да помогнете на подкаст да стигне до повече хора, които искат да живеят креативен живот. Може да ме подкрепите в Patreon или да се абонирате за моя бюлетин, който скоро не съм пускал, но се казва От хубавото, и там шервам едни хубави неща. Благодаря ви, хора. Аз съм Христо и сега ви оставам да ни слушате и гледате с Павел. Малко дължичко стана. Здрасти, официално. Здрасти. Добре, Ошел, мерси много наистина, че се съгласи да дойдеш в този подкаст. Благодаря за поканата. Моля, за мен е удоволствие, ти като, как беше, дядото на ютуберите. Дядото на ютубер. Знаеш, че го кажа, нали? Да. Ма той е така. Той е така. От коя година качваш в YouTube? А от YouTube 2013 мисля, че е канала, но преди това съм качвал сигурно 3-4 години в V-Box. V-Box. Да. Той е, там беше... Това е българския wannabe YouTube. Може би хората, които сега следят, примерно, реалитито, което създадох такъв на инфлуенсерите, може би не знаят какво е V-Box. Да. Нали? И добре, че. Добре, че не знаят. Добре, че не знаят. За тях да кажем, че това беше българската версия на YouTube. Въпреки, че получавам всеки месец доходи от там. От V-Box? Да. Сериозно? Между 4 и 7 стотинки. И мале, но се ядосам. Казах им преди 3 години, да, точно така. Преди 3 години им казах, махнете ме, не искам да ви взимам 600 стотинки на месец. Не, много е сложно, няма какво. И сега излезе нещо, че не съм ги декларирал и напъме таковат
Аз си казвам, не ги искам тея, те са, те са 10 лева, примерно, нещо е такова. Нам са те потърсили за да си не платиш. Не спатиха ми съобщение, че не съм ги декларирал. Моля платете, а, т.е. не е моля платете публичните задължения, не си декларирал нещо. Да, нещо такова, изобщо не помня. Оправихме ги нещата, подавах там някаква декларация, ма и са, днеска получих 4 стотинки. Е, супер. Да, да, след 150 години ще мога да си купят една вода. Долу в кафето сметаната е на невероятната цена от 12 или 14 стотинки. Още 2 месеца. И ще си вземеш една сметанка. Топ, топ, топ. Да. Това е много интересно. Виж, не се бях замислял, че V-Box също си имали монетизация. Да, да. Имаха, имаха и то... Де я знам. Аз даже не помня колко съм взимал в най-силния ми месец, но... Защо не помня, че не е било кой знае какво. А там пък видеята, които качвах, направо си избухаха. То едно време 100 000 гледания за българско видео, V-Box за... за това за е колосално, човек. Да, да, това беше... Чакай, аз тия може би да не съм ги гледал обаче. Ауф, имаше едно... как се казва... Коя песен слушате, нещо е такова. Да. Хората са слушалки, отиваме при тях. Здрасти, маха слушалките. Коя песен слушаш? Слушам Металик. Е, и... това е брутално. Ма това... Някаква идея. Не, видях се от някъде, не помня откъде. Аз се кефих да слушам музика и бих се изкефил и така, да. Това е и пускахме песента, защото тогава нямаше копирайтове. Да, сега не мога монетизираш копирайтове. Да, да, да. И в Плевен, защото аз съм от Плевен, бяхме прегърнали примерно... Да ги, да. Бяхме прегърнали 1000 човека. Безплатни прегръдки. Отиваме, искаш ли безплатна прегръдка? Да. И прегръщане. Да, това беше тренди по едно време. Да, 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 да. И ти си бил в училище тогава? Да. Да, 11-12 клас. 11-12 клас, какво си снимал тогава с телефон? Какъв телефон, бе? То нямаш телефон с камера. Не, не, с, почнах с една канонче, една сапонерка, на който като включиш, сега ще излизам от дисплея, така обектива, да, напред. Да. Да, и след това от Америка леля ми донесе едно Sony блоги с тъч. Беше много яко. Това е преди Alpha серията. Да, да, отдавна. Да. Той беше много скандал. USB-то му да го изкараш, се натиска, то се флипва, пък бе, просто ти е. Outfox-а ме така правеше постоянно. Но беше най-доброто. Това е, какво казваш, 2012-та? 10-11-та, нещо такова. 10-11-та. Да. Това е 2-3 години след като Facebook влезе на... Да, да, по-сериозно. Хората са имали Facebook, 11-ти клас. В каква гимназия си бил? Езикова гимназия. В езиковата. Да. Тоест не си бил нещо свързано с изкуство, че да... Не, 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 то в Плевен няма. То е езикова и математическа. Да. Няма нещо по... Казалък. И какво, смисъл, зареби се... Може би си го разказвал това много пъти, но в подкаста, който аз слушах, не чух. Как съм почнал да правя? Не, как... Да, но... че още от училище със Sony-то се снимал. Малко е това се е изгубил на мен, но както и да е. Ясно е, разказал си преди как си почвал да правиш. Ясно е, че си почвал да снимаш някакви прости в интернет. Да, ясно е. Слушах ти разказваш, май при Любо беше, че или някъде другаде, нали, по едно време качваш някакви клипчета, а после садваш, че хората почват да ти сипват хейт и някакви такива. Да, то, това беше V-Box периода, защото да. Те българите само това могат да правят като цяло. Да. И веднъж прескочиш ли го това, ти се тая. Това, това е нещо като импостър синдром, в който, нали, ти си мислиш, че не си достатъчно добър да правиш нещата, които правиш, и едва ли не си измама за хората, които да. Ти гледат. Чувствал ли си го това нещо? Нали, освен от критика? Аз не мога да кажа, че съм го чувствал, защото като съм го снимал, измислил, снимал, монтирал и ме изкефи мене, не съм го чувствал, че не съм се справил, защото мен ме забавлява или нещо ми е харесало начин, по който съм го направил. Това, че някой пише отдолу, те не пишат... Човек, давам ти съвет, снимай го от тук, от тук, защото да. Изглеждаш тъпо или пък си увеличи... Градивна критика. Да, те пишат, да. Но си зле. Да. Което аз по никакъв начин не мога да... Поначало, нали, се чувствах малко от такова, че ме нападат, ама после... Се тая ми е, абсолютно. Ако да. Някой каже нещо хубаво или промени си настройките на камерата, смени обектива, защото изглеждаш така и така, ще кажа, а, добре, дай да пробвам, ама... Да. То сега така. Да. Anyway... всеки минава през това нещо, но идеята е, че
от 11-ти клас някакви клипчета, лабала. После, нали, минаваш към друг тип видеа, гейминг, с ицака почвате, качвате всякакви чаленджи работи, през синематик нещата, които правят, които са много, много добри на високо ниво. Много си харесваме ние, човек, но излизаха много скъпо, изобщо не можехме да си го позволиме. Една година на мускули го изкарахме, година и половина може би, и след това казахме, че няма как да стане. Защото всичко това е финансирано от вас самите и някои рекомендатели. От време на време някой рекомендател, обаче екипа не го интересува има ли рекомендател или не. Екипа разбира си идва и си работи. Всеки трябва да си получава парите. Всъщност те са даже доста, доста ни разбираха, защото имахме оговорка с тях, пичове, са, ще снимаме. Ако има ли възможност, примерно, ако е рекламно, да взимате малко повече пари, ако не е рекламно, да взимате малко по-малко пари. Всички казаха окей, в смисъл никой не е направил проблем, да. Но всеки път, когато беше рекламно, им отделяхме, защото ние вече имаме да дадем. Да, да, да. И така. И през това сте минали и до това да станете YouTube продуценти в момента, което си е факт. Това, аз не мога, не мога приема още. В смисъл, приемам го, но не мога да го съзная, може би. Защото ми се иска и да участвам, да съм продуцент. Да, да, нали? Готино това е, интересно. Но ти имаш ли някакъв онсайт експириенс? Прямо монтираш ли нещо, ти самия, правите ли някакви неща? Да, ами всъщност от предаването ли? Да, от къщата на фуенсер. Ох, всичко минава през мен. Аз завършвам всичките епизоди. Така ли? Да, всеки епизод е завършен от мене. В началото го започва или Юлиан, който беше редактор, където снимахме предаването, или Стенли, който си е нашия монтажист във фирмата. Започва го, докарва го до някакъв тайминг, примерно час и нещо, понякога над 2 часа. Аз мога пряко регулярната ножица, буквално се кръщавам. И след като го съкръта и заключим като монтаж, те почват да пълнят с музики, с ефекти, цветни корекции, с всякакви надписчета и такива неща. Когато го направят, аз минавам още веднъж, евентуално правя някаква музика, до оформяне на музиката, защото мисля, че се справям доста добре с музиката. Или го пращам на нашия звукар, който да прави миксимастър, или аз правя миксимастър. Жестоко. И така, аз правя тъмнела, и така правя субтитрите. Също всеки прави по нещо и си разпределяме задачите. Когато стане някакъв епизод готов, го пращам на Христо, пращам го на третия продуцент. Също те си имат достъп и си гледат и си коментирам кое може да падне. Това, че аз го правя физически с мишката и клавиатурата, значи, че аз върша цялата работа. Да. И така. Това е, как да кажа, това е показател, че вие се разцепвате и бачкате само и само да свърши този проект. Не е като да сте заключили, нали, един бюджет от спонсори и да го разпределите, което също е много работа, нали, не подценявам. Но факта, че влагате много труд да го направите това и като продуценти, и като работници. Да. Да. Ами защото си го правим за нас. Всъщност, ако беше за някой друг, надали. Никакъв случай. Да, да, надали по този начин ще се случат нещата. Не знам дали е първото, ама май е първото реалити в YouTube българско подобно. Ами всъщност, Любо беше правил преди 2 години. 2-3 години, недомисленото шоу, но аз наистина, дори да ми се обижа по някакъв начин, изобщо не мога да ги сравна двете неща, защото негото беше снимано за 3-4 дни, с не помня колко бяха участниците, и с малък екип, той след това наистина свърли доста труд и си го монтира, но имаше неща, които на мен не ми харесват в неговото, с този рекламен блог, който беше по средата върви епизода и след това 8 минути или 10 минути рекламен блок, който може би така се опитал да имитира телевизионните реклами, но мен изобщо не ме кефеше това нещо. И цялото предаване, значи ако ние сме разточили 30 дни в 4 месеца и половина 5 излъчване, той разточи може би 5 или 6 дни, не знам колко, да не са и 3-4 дни в 3 месеца. Така че, но сега ако е имал по-малък екип и повече трябва да върши той сам, го разбирам напълно. Добре, да кажем, че не е първото, абсолютно първото, което няма значение, но не е мащабното YouTube реалити за България. Даже смятам, дори да не звучи такова малко похвално да звучи, че е най-мащабният интернет проект. Да. Защото
Сега аз имам оценка на разходите на проекта и със сигурност мога да гарантирам, че надали някое такива пари, разходи имам. Толкова да. Пари. Да. Не можеш да кажеш цифри, няма и нещо да казваш. Да. Но може да кажем само, че наградния фонд за спечелия беше 15 000 лева. Да, да, което между другото много хора го омаловажават. Ами това са 15 000, брат. Да, това са 15 000 лева. Даже и няколко от участниците по време на, на епизодите и, и всъщност и по време на финалната битка, 15 000, 15 000. Кой ти дава 15 000 така? 15 000, все едно 15 000 хонора да изкара някой за един месец или за плата. Което е доста, доста високо. Не знам как, колко пари изкарват хората, нали? Това абе, аз съм в инфлуенсър средите да. И мога да кажа, че 15 000 лева изобщо не е лоша сума и не, не очаква обратна реакция от 15 000 лева. Ти представяш си някой, който работи в офис от 8 до 5 да му кажеш някаква награда от 15 000 лева. И той да каже 15 000 лева. Безумие. Средната заплата е 2 и нещо тук в София, горе-долу. Да. Дали по официални данни статистика за България е под 2 месеца, едно 6 някъде. Да, със сигурност. Един много опитен синьор девелопър, като говорим сега за IT хората, че са нали, много желана професия. Да, тя е най-високия. Един много опитен може да взима толкова. Да, но да, с години сигурно, труд, има такива заплати. Има, има, такива има заплати. Да. IT сектора е лудница в момента. Да. То затова от всеки отива да става. Но пък другото нещо е да сравниме бюджетите, примерно, защото ако... Аз не знам колко е на V-Brother. 100 000 ли е? Май беше 100. Добре, V-Brother, фермата, Игри на волята са 100 000. Но това са нова телевизия, BTV. Не, не, не. Даване нормално. Там е че... абсурдно. Те, мисля, че първи сезон на V-Brother с бюджет от 8 или 10 милиона лева. Да, абсолютно. И ако сравниш наградата с бюджета, тя е нищо. Абсолютно. Ти сподели, да, продуцентите са взели там да. Друг хонорар и не са монтирали, което е файн и така не е лошо така да става. Ти сподели част от процеса по самото реалити да. И при Любо разказвате 28 камери, нали, екип, да. Статични, подвижни и така нататък. Забрах се въпроса, но сподели, в принцип не го казвам това, но сподели част от процеса, но имахте ли представа, проучихте ли, сигурно сте проучили, как стават реалитета по телевизията и какво си взехте от тях и какво не си взехте, за да не става телевизионен формат? Аз, преди да направим нашото реалити, съм гледал само единствено един сезон на фермата. Никакви сериозно? Брадъри, никакви... Брадъра не се ли гледал? Не, защото той е най-близко до Брадъра. Да, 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 но не съм гледал нито един сезон. Гледал съм някакви, примерно Тото участва и там беше станал някакъв скандал с него и гледах някакви клипчета, но... Да, с един готвач там. Да, нещо такова. И аз така. Но никога, никога цял епизод да съм загледал, даже като го видя и сменям, не съм най-големия фен. Фермата ми беше много интересна. Ние се запознахме с Иван и Андрей преди започването на 7-ми сезон. Говорихме си, партнираме по някакъв начин, но не се случиха нещата. И може би заради това ми беше интересно да видя какво се случва, но не съм гледал нищо никога. Печо, който е третия продуцент, и Христо са гледали някакви неща. Печо със сигурност е гледал, може би, всичките сезони. Добре, сте си взели такъв човек. Да, да, и така не знам, честно казано, какво и колко е гледал. Ние не търсихме да го направим телевизионно, защото там има много неща, които не ни кеф. Първо не ни кеф и че всичко е скрипното. Всяка една ситуация, според нас е казана, братле, нали идваш в, как беше там, изповедаваната. Точно. И ти искам да се скараш с този човек, да му кажеш това, това и това, обаче те не го казват пред камерите, за да се разбере, че те имат мисията. Те го казват behind the scenes. Да. Така, нали, импровизирам, не знам дали точно така се е случвало. А пък ние искахме да вкараме хората и наистина всичко те си ми се създадат такива взаимоотношения и ако стане интрига и стане драма, тя да е истинска, а не да е нещо режисирано. Със сигурност сме побутвали в някаква посока, като се види редакторите Ели и Юлиан, побутват в някаква посока с някакви въпроси така малко по-отдалече, но никога не е било, братле, отиди му набий шамар, примерно. Да. Освен ако не е било за мисия, тя е била открита. Която носи кредити на всичките хора. Но е изключително сложен технически процес. Абсурдно сложен за нашите възможности. Според теб, той
Вие преди няколко дни, седмица май обявихте, да. Излезна последния епизод, да. Победителя, вече е ясен. Като вече всичко е излъчено и приключило, за себе си би ли казал, че този проект беше успешен спрямо това, което вие очаквахте да се случи? И ако да, защо? И ако не, какво би искал да стане, за да... Да. Какви очаквания имаш? Със сигурност ние си бяхме заложили таргет 100 000 гледания на епизод, което беше, смисъл, това е доста за български YouTube, наистина. Много е, да, но вие сте го минали в пъти. Да, но Мъци, да кажем, прави повече, Светът на ванката, IDBG, те правят повече. Сериозно? От 100 000 на епизод, да, и Слави Кашев, естествено. И има и други ютубери, сега да не ги изброявам всичките, но това беше нашия таргет, защото сметнахме си толкова епизоди. Това е добра статистика, която следващия сезон да представим на рекомендатели. И реално в момента първият епизод примерно има 750 000 гледания, а последния има 250-60, ще те излъжа, не знам колко. Мисля, че са 300 и нещо, е, сега го пуснах. Да, окей. Да. Okay. И със сигурност има, така, спадат нещата, но все пак от първи епизод са минали 5 месеца, пък от този са минали така стоят, да. 2-3-4 дни, 5 да. Дена. И изключително успешен е за нас. Статистиките се пръскат. Имаме 20 милиона гледания на формата. Да. И 2,5 милиона гледания на подкастите. Скандал. Което, да. Това, което... Ти кажа, че си в маркетинга. Да. А такива цифри, като чуеш... Да. Да. Това... Ще планирате ли втори? Да, да, планираме. Дали сме минали вече 20 човека на кастинг. Така. И сме сформирали един малък, така да се каже, колектив за втори сезон от участниците. Таргетите са изпълнени, проектът е успешен. Само една вметка, понеже аз направих много бърза анкета с хората, с които си беседваме и знам, че слушат почти всички епизоди. Оказва се, че повечето от тях не знаят за формата. Това е интересно. Да, надявам се да не звучи неуважително. Не. Това са хора на около 30, които ти ще кажеш каква е средната възраст на зрителите, но мисля, че са малко извън. Между другото, не, това е много странно. Така ли? Да, започнахме с канала като цяло. Да. Имаше, да кажем, 12 или 15%, които са от 14 до 24 годишни. Да. В момента този процент е 3 или 4. В смисъл, ние сме дигнали към 60 000 абонати за периода на излъчване, за 5 месеца. И тези всичките хора са 24-44. Интересно. Това е доста брод, но да. Да, е, да. Всъщност да, но все пак, не знам, може би просто не е достигнало до тях, или може би някой като го е видял и да си каже, интернет, реалити предаване, да не му е дал шанс. Но това е нормално. Това е нормално. Да, но за ако тия хора, разбира се, много от хората, които в момента не слушат и гледат, са дошли заради теб и заради самия проект, защото е ясно, че поговорим доста за него, макар че и други неща искам да говорим. Но за тези по-редовните да кажем, че това е, то се разбра, реалити предаване, в което вие участват инфуенсери, които са затворени в една къща в рамките на 2 седмици, ако не са. На 30 дни. 30 дни. 24 бяха дните. Да. Изпълняват мисии, предизвикателства, съжителстват заедно само там, накрая един печели 15 000. Да. Като, да, подобно като Big Brother. Да, да. Но просто е инфуенсърско. Да. Малко така да се види страната на инфуенсерите, как работят, как правят ангажиментите си, по какъв начин се трудят и така нататък. Кажи ми... Извинявай, само да ти кажа. Имаме 1,5 милиона уникални потребители. Уникални? Да. 1,5 милиона. Да. Което е много шантаво, че тия хора, които аз съм си говорил, да кажем 6-7 човека, повечето казаха, че не са обърнали внимание, но това е интересно. Аз съм... Тук малко... Интернет е много интересно място, човек. Аз виждам, че начинът, по който се консумира съдържание вече, то е повече от ясно това, но може би някой не го осъзнат. Телевизията минава в интернет. Да. И телевизията е в 8 часа, в тази телевизия всички гледаме това. Да. Интернет е когато искам, гледам каквото аз искам, и самите алгоритми работят така, че да виждам повече от това, което искам. Да, има новини, които пробиват всичко и стигат до всички, но има такива, които няма как. Но пък в интернет е малко лошото нещо, че има твърде много неща. Да. Това е няма просто... цетка.
Няма цетка и ти ако искаш да гледаш всичко, просто не ти стига физическото време. А в телевизията има 4 формата, 5 формата на година, да. И ти знаеш, тогава почва, тогава свършва, това ми е интересно, това изобщо няма го пускам. А да, в интернет има, сигурно има 200 български креатори в този момент. 200 са малко. Дали? Да. Мисля, че ето виж, аз съм един от тях, нали, по-малките, не особено известни. И това с известността е друга тема, ама мисълта ми е да се върнем, защото почнахме да отиваме към интернет, на къщата. Да. Хората, знам, че ти е писнало да говориш за това, но каква е твоята дефиниция за инфлуенсър, при положение, че си продуцент на първото реалити за инфлуенсъри? Това да пусна още една. Кое? Зона. А, зоната ли? Да, да си имам още една, да не я мисля. А, да. Дефиниция на инфлуенсър. Малко се приема в момента, ако питаш баща ти или баба ти, или пък някакви малко по-възрастни хора, биха казали, че това е човек с много последователи, звезда в интернет, нещо такова. Да. Което пък от истинското, нали, инфлуенс да даваш пример е малко далеко. Сега ти можеш си звезда и да даваш някакъв пример, да. Но за мен истински инфлуенсър трябва да дава положителен пример с някакви неща. Това не значи, че аз не пия, не пуша и не правя това, не го правете и вие. В смисъл, това е много такова, много е строго, много с капаци. Да. Ако искаш да си инфлуенсър и да даваш пример, примерно както ти. Ти казваш, интересувам се от маркетинг, каня хора, които са в маркетинг или финанси. Примерно, да. Да, и даваш пример, даваш ноу-хауто на хората, ти си инфлуенсър и по този начин твоята аудитория има защо да те гледа. Не защото имаш 150 000 последователи, ама тя има защо да те гледа, за да научи нещо. Да. Това точно. Е идеята. Да. Моята поне. Тоест човек, който с неговото поведение в интернет пространството прокоментира дадени действия или възприятия или гледна точка, да, или информация. Да, или учиш нещо от него. Учиш нещо от него или ти дава нещо. Дава ти нещо безплатно да си огледаш когато искаш. Защото аз си мисля, че доста хора ни писаха с някакви малки проблеми за предаването. Тук звука ни ви е добре, тук нещо не сте направили, тук не сте го монтирали. Окей, файн. И да, в смисъл, даваме ти 37-40 епизода, ти даваме безплатно по час и половина да гледаш. В смисъл... Без реклами на всеки 15 минути. Ами да, те всъщност ние просто цъкаме на YouTube, той има една опция да добавиш рекламите ръчно или автоматично, ние цъкаме автоматично. Изобщо не ни интересува да са на точен период от време, то си ги поставя когато си иска. Да. Да не говорим за адблокъри и така нататък. О, да. Адблокър е странна работа. Да. Но, вие в вашия формат сте включили инфлуенсъри. Да. Някои от тях имат много голям фоуинг, други имат малко по-малък, в различни платформи. Вие по какъв критерий избирахте тия хора да участват? Сега правите кастинг, сигурно някакви хора ще искат да участват отново. Да. Убеден съм, така струва мисля, че ще има още интерес към формата. По какъв критерий? Със сигурност първи сезон нямахме кастинг, защото тези хора, изобщо като им казахме за предаването, те казаха окей. Тоест все едно ние сме ги поканили без никакъв скрининг. Тега ли? Да, защото те бяха плюс двама-трима, които не са в предаването, малкото от хората, които се съгласиха да участват в такова нещо, като не са видяли първи сезон. Да. Сега, когато вече има първи сезон и се знае какво се случва, хората са изключително много. Изключително много инфлуенсъри, които аз изобщо не познавам, не съм гледал някакво тяхно съдържание, не съм чувал даже. Въпреки аз изобщо не следа такива неща. Той Христо е в... невглобен и той се води кастинг директор и той знае за всеки го, как се развил по някакъв начин, така, платформата така, му. Така. И пуснахме форма в клиповете ни да се записват хора. Да. И примерно има, не знам, сигурно има 400-500 хора, които са записали. Много от тях са... За втори сезон. Да. Много от тях са такива, как се кажеш, майка ти. На колко години си да ти се реда на устата, примерно, някакви такива простоти. Или някой келеш, или някой иска да ви тества. Да. Или пък ти отиваш и записваш мене. Павел Колев, аз съм инфлуенсър, аз съм правил това предаване
Естествено, ние ги проверяваме тези неща, пишеме на хората, искаш ли да участваш, ти ли си пуснал, о да, аз съм пуснал, искам да участвам и ги викаме на кастинг. Сега имаме възможността да си позволим да избираме хора. Тогава просто бяха хората, които са се съгласили да участват. Които не са малко и... Да, и не са с лоши последователи. Ими има над 100 хиляди много хора, които са... О, да, даже Санди Фистева са с 400 в YouTube, Боян с 250... Йоан и Карина са с 100 примерно. Играта е с по-малко, но той е в друга сфера, може би. Той играта е от преди интернета. Да, да. Инфлуенса. Да, така да, е, да. Така е. Въпреки, че част от изборените, може би аз не ги следя, не ми говори нищо, но няма никакво значение. Прегледал съм формата и така нататък. Какви забележки имаш? Нямам. По-скоро ми е интересно, тъй като ви спелуват вече за Иван и Андрей на интернета. Да. Да. По-скоро ми е интересно, човек, как сте го направили. Нямам забележки към цялото нещо. Мисля, че добре се държахте с Цака. Няма да те лъжа, като кажа, че съм прегледал няколко епизода. Е, да, ясно. Да. Първия го гледах като излезе, защото ми беше интересно. Mm-hmm. Веднага да видя кой, какво, що. Колкото и да съм алтернативен ютубър, ми е интересно и следа нещата. Така че това, което друго ми е интересно, ти каза, че Ицака приема кастинг директор, ти имаш други роли. Аз съм технически директор. Ти си технически директор. Да. И третия ви колега... Петю, това е рекламен. Рекламен директор. Да, върху, че всички правим всичко. Всички правите всичко? Да. Имаш ли много конфликти между като взимате решения? Защото... Не. Това е хубавото на трима човека. Две на едно. Да. Това е добро, човек. Тоест, ако правиш колективен проект, търси нечетен брой. Нечетен брой, защото винаги ще е 2 на 1, 3 на 5, 3 на 4. И, да, и да. Мнозинството печели. Да, другия трябва да се смири. Ние сме имали, може би, едно или две такива решения. Другото е било абсолютно 3 на 0, смисъл. No brainer. Да. Ама вие работите заедно от много години вече. С Ицака работим от 2 и... кога влезахме първи курс? 2011, примерно. 2012, да. Нещо такова. Петио, те са учили заедно с Петио от Плевен, още даже и да не са от пети клас заедно или още по-рано. Но той е съвсем в друга сфера и просто му е интересно това да се случва. Може би от 2018 с него работим под някакви такива неща. Как подходихте с рекламодателите? В смисъл, ако някой човек иска да създаде нещо и да преговаря с спонсори, какъв съвет би му дал, какъв апроч имахте вие? Разбрах, че не сте си качвали преди това в клипчетата. Здравейте, ще правим реалити, търсим спонсори, обадете ми се на този телефон. Да. Сигурно сте имали друг апроч. Ами честно казано, то звучи малко буквално като просене на пари за обещания. Защото няма сезон, те не могат да видят продукт. То е това, че нямате и пилотен епизод, както при сериали. Да. И не могат да ни се доверят ние някакви двама келеши, трима от интернет, да направим нещо, което им на думи им изписваме, че е мега мащабно. Мега мащабно. И единствените, които ни се довериха, бяха Desktop и Dominus, които мога да казвам марки. Всичко. Да. Особено ако искат да се включат и тук. А, така. Да. Които ние сме работили с тях и преди, и може би заради това малко такова, айде добре, ще им помогнем под някаква форма. Така. Да, не че толкова вярват в проекта, колкото да ни помогнат наистина. А и те са брандове, които са от... виждам, че наблягат на рекламата си чрез инфлуенсър и в интернет. Да, защото така трябва. Така трябва, то работи. Да. Вместо да разцепиш 10 000 евро за 30 секунден спот в прайм-тайма... Аз това не го разбирам, човек. И аз тихо няма го разбира, човек. Аз това е безумие. Отскоро, защото в София съм 11-та година, да. Което значи, че от общежитието после нямах телевизор. Да. После имах телевизор в една квартира, но нямах телевизия вързана. Да. И не я ползвах. И отскоро имам пак телевизор и имам телевизия. И като пусна нещо, всъщност рекламите, аз гледам Netflix на телевизора основно, на YouTube. Да. Но като си пуснем нещо по телевизията, рекламите са, забелязвам, че тенденцията е основно за хапчета, хазарт. Да. Тоест продукти, които се ползват повече от хора на възраст 45-50+. Да. Хазарта не, но то е друга тема, но за това, за пикочния мехур, за цистит, там какво беше, някакви такива кремвирчета, ами Lidl. Ами тези знаят хората, нормално, таргет. Да. Anyway,
наистина хората се поосъзнаха, в интернет е място, дори спотовете, които се снимат, те се въртят и по интернет. Няма, това е no-brainer. Мисълта ми е, че тоест вие Доминус и Десктоп са хората, които са ви се доверили. Да. И доколкото разбирам, всъщност вашата репутация на сериозни креатори ви е помогнала да съберете спонсори на сляпо. Да съберем някакви... Някакви спонсори, да могат да имат тази награда и да... Не казвам, че сте направили пари. Надявам се да сте направили често, но аз съм много за това всички да правят пари. Не, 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 аз го казах. Навсякъде го казвам, че ние тръгнахме с нагласата, че първи сезон ще сме на загуба и ние сме на загуба. Втори сезон се надявам да избием първи и втори. И трети вече евентуално да сме на печалба. Сега, след като сезонът стана успешен, потърсиха ли ви други брандове, които... Още по време на излъчването ни потърсиха Shop Sector. С Mobile Fox правихме, с Vitamin Aqua, с Vapor правихме. Повече в подкастовете. Всъщност, наистина повече в подкастовете имаше рекомендатели, защото много им се иска да участват, обаче ние като им кажем, пичове, сори, ние го снимахме май месец. Да, те искат да участват, е така, сега. Да, тук да е кафето Лаваца, примерно. Там на она игра, където да сложим. А ние това им го казахме. Петема, както в Подприкритие. Да, да, да. Okay, или там с фастъците имаше едно много смешно в Подприкритие. Да, и чил чипси някакви. Да, и ние им казваме, сори, ама ние ви го казваме това от 4 месеца ще го снимаме. Да. Няма как да го сложим вътре в предаването. Да. Еми, на добре, пост. Пишете ни за втори сезон. Така са повечето. Супер, супер, супер. Това много ме радва. Значи, че ще има. Което значи, че следващите хора, които решат, че ще правят реалити в интернет, вие сте им направили живота по-лесен вече. Със сигурност, защото ще има някаква референция и те ще кажат, ще направим предаване в интернет. Ето ви нашия епизод, да кажем. И ще изглежда по този начин, ще звучи по този начин. Да. Няма да тръгват от загуба. Надявам се, така си мисля. Да, и аз се надявам. Аз за малко с колеги да снимаме едно реалити. Абсолютно копия на западен модел. Няма да казвам имена, защото не се състоя и те може да искат да го правят хората, да не излезе някаква тук идея, че съм пуснал. Но те дойдоха и казаха, нали, брат, намерил съм инвеститори, те ще дадат пари, ти имаш познания, моля го направим. Това е доста... Много по-малък мащаб на това, което вие направихте. Пак с отбори и игри и прочие. После ще разкажа. Но, но те си дойдоха. Сега ние им дадахме някакъв бюджет. То си беше бизнес. Семя е тая, нали? Все едно някой дойде да каже, искам корпоративна реклама. Да. Това мисълта ми е, че то беше все едно някой да дойде при вас и да ви го каже и вие да ви кажете, да, имаме студио, имаме хора, имам тук колеги, ще го направим, дай да измислим бюджет или толкова ще струва или така нататък. Но това, което вие сте направили е изкуство, защото сте имали идея, макар тя да е подобие на нещо, което съществува, да. И сте грайндали това, което в въображението ви, да инволвнете толкова хора, екип само да работи и още толкова да ви се доверят да ги затворите в тази къща там. И да го реализирате така, че е страхотно. Без значение инфлуенсър, хубава, лоша дума ли е, каквото да, и да е. Да. Това са пълни глупости. Дори да не бяха инфлуенсъри, човек. Всъщност нямаше да достигне до чак толкова хора. Нямаш. Сигурно сме дръпнали и от тяхната със аудитория. Сигурно, да. Но пак нямаше да има лоши резултати. Мислили ли сте си, ако развиете формата, да направите и такъв, който не са инфлуенсъри, а са хора, които нямат над 5000 последователи, примерно, тук и там? Ами, малко е далечно за бъдещето тази идея, защото ние сме още на първи сезон. Да. Сега ще снимаме втори. Изобщо не знаем какво ще се случи. Дали няма пак да стане ето къща на инфлуенсърите, е къща на неинфлуенсърите. Малко ще се размият нещата, може би. Не мога да ти отговоря, че да, се казвам. Както Big Brother, Big Brother, накрая да. Само VIP. Да. Въпреки, че той е другото нещо, човек. Има сега термина, ти също говори в един друг подкаст за него, за микроинфлуенсър. Да. Всички сме инфлуенсъри и всички сме медийни личности вече. Да, имаш да, 500 приятеля във Facebook. Край. Да. Ти си медиа. Един въпрос ми влезе в Instagram. Не казах, че си ти, що щеха да завалят някакви въпроси. Казах, че ютубър известен ще ми е на гости. Питаха ме кой, но зададаха въпрос дали според теб
има бъдеще за нови инфлуенсъри на пазара или вече е много трудно човек да стане инфлуенсър? Според мен е много лесно сега да се стане инфлуенсър, защото едно време, аз от личен опит да говоря, брандовете изобщо не смятаха това, че ето обичава, примерно има 50 000 в Инстаграм, а те имат 4 човека да. В техния корпоративен профил. Дай да му метнем някакви пари, той да ни направи нещо, да ни фърли неговите последователи да. И да сме изобщо. Това е толкова бой сме изяли да с брандове, с рекомендатели, с клиенти, колкото да се опитаме да ги накараме да инвестират в интернет, просто нямаш ни идея. Това е сигурно 10 години, от 10 години това го правиме. И съм така, се чувствам радостен, ако съм човекът, който е помогнал това да се случи в България, защото никой никога не го, не знам, просто не се опитват брандовете. Едно време не се опитваха да го направят това нещо. Сега е много по-добре. Сега всеки бранд търси инфлуенсери, търси Instagram, TikTok, даже TikTok сега гърми. И се насочат първо там и след това, ако остане бюджет, може би в телевизия. Ако остане. Това е добро. Въпреки, че може би... Зависи кой е собственика на бранда. Да. Да, защото той ако каже... Да, си говорим истината, пичове, човек. Да. Телевизията продава хапчета ми за простата. Инфлуенсър няма да ги продаде. Тук мога да се съгласа. Зависи пак, защото... И от продукта. Не знам дали имаше един бати Сашо в YouTube. Той е на... Сега то стана обидно за човека, ама да, видимо е 50+. Да. И аз го гледам чат пат, защото ме успокоява. Ходи за риба, да. Прави баница, о, яко. Ходи до някой си град с теснолинейките, някакви супер яките неща човек. И той може да му продава слонина, може да му продава брадвички за цепене, някакви щуроти, прави миди там. Сам за всеки си има... Абсолютно, това е красотата на интернет. Да. А и другото, че понякога хора с малка аудитория са... Чакай са. Ако съм бранд и искам да работя с някой, например продавам книги, какво би ме посъветвал? Какви критерии да гледам в инфлуенсърите, с които искам да свърша бранд дел някакъв? Според мен има два подхода. Единият е да фанеш някой, който има 200 000 аудитория и да разчиташ, че от тези 200 000 някакъв процент се интересува от 4 на книги. Другият е да фанеш канал, който прави ревюта на книги, който има 5 000 последователи, но знаеш, че аудиторията е само от хора, които четат книги. Да, т.е. търсим нишови. Да. Не мога да сравна кое ще работи по-добре. Може би може да се пробва едното да. И другото, но има варианти със сигурност. Пък и другото нещо е, ти, като се пуснат рекламите по телевизията, ти какво правиш? Същото, което е първото, нали? Надяваш се, че от тази огромна фуния... Не, ти ако гледаш телевизия и тръгнат реклами, какво правиш? Чакай, помислих, че стратегически ми задаваш въпрос. Намалям звука, човек. Намалям звука, почвам да си говоря нещо. Ръскаш си телефона, да. Ти запикаеш, сменяш програмата. Да. Тоест, има нула ефект рекламата. Абсолютно. Ефекта на телевизията, който е ефекта и на, може да го кажем, на Food Panda в YouTube. Да. Когато той е мит, че си били забравили да си сетна. Не знам дали е мит. Толкова много бяха наводнили рекламите в YouTube, че на хората не беше писнал. Но всички научиха за Food Panda. Нали, ефектът на телевизионните реклами е повтаряме, наливаме, даваме супер много пари, слагаме билборди, нали, това е друго, за да ти набивам главата тоя бранд. И ако можем да измислим някакъв кетч джигъл или каквото и да е, джигъра, какво беше на стена, нали, тогава ти да ти набием главата нашия бранд. Нали. Да, това между другото с джигъра е много забавно. Това е смешно. Човек... Много примери. Мара от Варачката, нали, Мария певицата, тя брандираха. Мъжете знаят защо, нали? Да. В смисъл, рекламата работи с набиване. Нали, на интернет обаче на хората им писна това нещо. Ти ми зададе въпроса, да, отивам да пика. С инфлуенсерите, ако му имаш доверие, ще го послушаш, нали? Да. Така че, може би отговорът, аз отворих телефона да погледна, Елена Петрелийска е жената, която ми е писала този въпрос. Към теб, без да знае, че си ти. Въпрос към скрит гост, така се.
Ям зелена храна. Да, 24 часа. Нали е, има супер ново място, по-лесно от всякога, и ако искаш да действаш бързо, влез в ниша. Да. Избери ниша. Да. На мен е малко трудно това с нишите, затова си джаскам, но съм си избрал няколко направления. Да. Сега да се върнем малко повече към теб. По предаването го пообсъдихме. Ако някой има въпроси още, може да пише в коментари, ама те сте спукали и ти ходиш на толкова места, разказваш. Да се върнем към теб преди няколко години. Много ютубъри сега, защото въпросът късно ли е за ютуб, примерно? Той има, ако отвориш, напишеш това търсене, ще видиш късно ли е за ютуб през 2016-та? Дан Бейкър там някой си. Късно ли е за ютуб през 2017-та? Еди си, кой прави клипче? Mm-hmm. Всяка година хората питат късно ли и се не става късно. А това го разбирам. Да. Що да е късно? Що да е? Защото ми се мисля, че е пренаселено. Аха. И сега един вид, аз като вляза, няма кой да ме гледа, защото той, Павел и Цака вече са обрали всички, нали? Няма мен кой да ме гледа. Пренаселено от хора, които не създадат качествено съдържание, защото тръгват с идеята да изкарват пари от YouTube. Точно. Но място за качествени креатори, които дали ще е travel, или ще е cooking, или ще е каквото и да е, ако е качествено, винаги ще намерят аудиторията. Абсолютно да. Винаги. Да. Няма да остане някой, който прави нещо готино и никой да не го познае. Не ли? Да. Може да отнеме години. Да, да, факт, факт. Само да кажем. Факт, може... О, ти мислиш, че ние сме почнали с 400 000 абонати? Човече, кажи ми кога... Два въпроса, за да не ги забравя. Да. Първия, втория е кога се отпушиха нещата да. При вас. И първия е, понеже знам, че вие имате един основен канал, имате втори за гейминг. Да. Даже имаме един английски, дет никой не знае за него. Там си Пол. Там Пол ли си? Да, Пол съм. Пол и така е... Кристо. Крайст. Крайсто. Да. С Уайли се пише. Не мога ти кажа. Значи, когато почнахте или след като осъзнахте, че вие като правите нещо, трябва да имате някаква методика или прочие, mm-hmm. избрахте ли ниша и избрахте ли си някакви така наречени content pillars, mm-hmm. които да са ви ваща? Нали? Ще говорим за футбол, ще говорим за зелена манча, ще говорим за това и това са нашите теми и това е. Не, абсолютно не. Как станаха нещата? Изобщо нямаше такива неща. Не сме сядали да кажем Христо. Това е сериозно нещо. Да. Трябва да си изберем теми, да си изберем... Просто си казахме, според тебе колко видео мога качваме? Едно на седмица. Едно на седмица, окей, добре, ще го мислиме, ще сядаме да мислим някакви идеи. Когато станаха там филмите неща, там беше малко по-судно, защото сценарист и... Е, в филмите вече имахте силно над 100-200K, не знам. Да, да, даже може да е 400 нагоре. Да. Защото имахме един застой, в който беше за година и половина 1500 абоната. От 425 до 425-426 и половина. Да. А сега направихме за 5 месеца 60 000. Това е най-големия ръст някога, дори първоначално, когато направихме канала. От 30 до 100 ги стигнахме за година и нещо, примерно, нещо такова. Така че... А до 30? До 30 беше малко мъка, да. Мъка, не? Да. На 30 се включи Христо и тогава смятам, че с така нова перспектива, нови идеи, с малко повече съдържание се отпушиха повече нещата. А това коя година е? Оф, човек. Аз съм много зле с дати. Ма не, защото 30 за тия години са бая човек, в крайна сметка. Сега. 2014, примерно. Нещо такова. Да. 13-14. А и мислиш ли, че вече YouTube, заради алгоритъма, който има, не дава толкова тежест на сабскрайбърите това, да. Какви гледания ще имаш и къде ще купираш. Аз гледах едно някакво рилче или гледах на Мистер Бист и той каза, да. Престанете да говорите за алгоритъма. Шибани алгоритъм. Да, защото дали на човека му харесва видеото, дали си го направил динамично, дали ще го изгледа до края и дали ще ти стане абонат, зависи от тебе. Да. Не зависи от алгоритма. Това не е някакво AI, което да каже, ето да го бутнем това видео. Да. Ако го изгледа, ще го изгледа, защото ти си го направил хубаво. Ако не си го направил хубаво, значи трябва да се постараш малко повече. Тоест, няма алгоритъм, няма магическа отвара, няма да се молиш на някой да станеш с 100 000 абонати. Просто ако е интересно видеото, ще се гледа. Това е. Mm. Не е нещо много сложно. Не е много сложно. Да.
Be so good that, that you don't care about the algorithm. Да, някакъв да. Такъв интернет цитат бях видял. Еми, напълно. Да. Та на предния ми въпрос, тъй като аз самия съм хаотичен, ти ми отговори, но не сте стигнали до момента, в който сте си казали, брат, сега ще правим това не, и това. Не, просто направихме на футболно видео и ни изкефи и си казахме, хайде да направим още. Да. Направихме на Джага едно предаване, играем Джага с популярни лица, изкефи ни, направихме още смисъл, нещо, ако ни скефи, правиме още такива епизоди, да. Серии и така нататък. И не се напъвате да правите неща, защото трябва да следвате някаква методика. Ако сме видяли някакъв чалендж и сме видяли, че става тренд, да кажем. Сте го използвали? Не. Ако ни кефи, ще го направим. Примерно, де я знам, не сме правили май никога Ice Bucket, защото не видяхме някакъв смисъл. Да. Правили сме чаленджи с канела, с лед в гащите. Такива, защото е забавно, слагаш лед в гащите и е смешно, а не защото да влезем в тренда. Да. Не мога да ти кажа, че следиме. Даже аз сега като някой ми каже, ти не знаеш, че го правят това навсякъде. Еми, не, аз не ги следа тези трендове, не се интересувам. Ако разбера им ескейп и мога да го направя, ама... Exactly. Да, все пак, нали, като категория, може би сте в една entertainment, развлекателна среда, нали, пак може да кажем, че влизате в това нещо. Пък вече за синематик нещата, ти сам каза, нали, за хората, които слушат, говорим за едни късометражни филми, абсолютно късометражни филми. Да. Искам да те питаме за тях, но преди това, все пак, винаги за един творец, може би, ти ще кажеш, има една дилема, нали, да прави ли това, което аз искам, или това, което публиката, която съм създал вече, иска. Да. И къде се срещат тия неща и трябва ли аз да образувам тази публика, какво иска? Да. Какво мислиш ти по този въпрос? Да, как да кажа? Ако трябва да говоря в проценти, 80 на 20. Да кажем... Парето. Да. 80% трябва да правиш това, което ти искаш. Да. 20% трябва да се съобразяваш с хората, какво ти казват, че мога да направиш. Ти може да се съобразяваш с тяхното мнение за неща, които ти дават критика, но ако ти кажат направи подкаст с Галена, примерно, да. Ти може да кажеш, ами това не ми е много сферата, не ме кефи, но мога да кажеш, ми добре, заради вас ще го направя. Смисъл, то е малко за баланс. Вас само заради? Да. Малко баланс да. Между двете неща. Ако тръгваш с идеята да угаждаш на хората, няма да стане. Няма стане. Ако имаш 10 000 човека последователи, представи си 200 и пишат коментар, можеш да угодиш на 200 човека едно време. Пълен абсурд. По-скоро хората трябва да тръгват с идеята да правят това, което ги кефи. Колкото и банално звучи, то е банално, защото работи. Да, нали? Да, това, което ти харесва да правиш в интернет, просто го правиш и тогава привличаш аудитория, а не правиш модерните тренди неща, за да привлечеш аудитория. Така ли стана с вашите късометражни... Колко време е? Имам. Аз гледам ли съм. Така ли с вашите късометражни филми стана? Решихте, че ще последвате някакъв инстинкт и свързано ли е това с факта, че нали сте възпитаници на надвис, например? Ами, да. Малко изпушихме по едно време. Да. С всичките... челенджи, простоти, които снимахме и с някакви безмислени клипове. Значи ни не е кефил да ги правим, просто не виждаме нещо... Айде, добре, кефи ни на 80%. Да. Христо е завършил драматичен актьор за драматичен театър, аз съм монтажист. Да. Така че това винаги ни е било интересно да го правим и сформирахме един малък екип от оператор, режисьор, звукар, които идваха и ни не помагат, ни просто заедно снимаме нещата и качихме едно видео в... То е малко смешно, защото като го гледам съм Баси Фимара, но истинския Павел се казва, наистина е малко филмирано, в което казваме, пичове, сори, спираме да качваме такива неща. Аз съм го гледал това. Да, аз съм монтажист и всяка актьор, искаме да правим качествено, искаме да прокараме пътя, искаме да покажем, че и ние смотаните ютубери мога да снимаме нещо готино. И буквално първата година разцепихме с тези клипчета. Има някакви, които са... може би с 6, 7, 800 хиляди гледания и то е
нещо, което нас ни кефи, постарали сме се, картинката е хубава, звука е хубав, сценария е добър. Обаче и там ударихме малко на... Просто не може всяка седмица да мислиш нещо интересно като сценарий. Да. Просто изпушихме много, много. Не сме ги мисли само ние, винаги сме имали... Не винаги, от време сме имали помощ от сценаристи. Тео Чипилов, не знам дали знаеш, той ни е писал няколко сценария. Цур ни е давал идеи, външни хора са ни... Той Цур участва и... Да, в къщата също. Той измисли няколко от игрите. Да, да. А и в някои от изнячите прекъсна, в късометражните участва. Да, да. Беше лекаря, който ти казва, че там няма... Че... Като почна да чуваш хората какво си мислят, имаше един такъв... А, Дидо е това, не е ли Дидо? Цуро беше лекар. Мале човек, аз. Е, сега огледах. Цуро? Да, ние тук дълго снимахме. Така ли? Да, в центъра за секс, какво беше? Да. Сексуални работи. Да, те са тук, центъра за сексуално здраве. Е, е това е. Да. Тук дълго снимахме. Всичко се върти. Да, така. Та, стигнахте и там до момента, в който макар външна помощ... Да. Да мислите по един късометражен на седмица е скандално. Да, и то не е само да измислиш сценария, ами там е въпрос с актьорите, локациите. Колко трябва да съберем всичко в... да кажем, ако трябва да пуснем клип в събота, защото така ни беше графика, ние трябва в понеделник да имаме вече заключен сценарий, даже сме се забавили, ако сме го заключили понеделник. Да. Вторник или сряда най-късно да сме намерили актьори, локация и да снимаме. Четвъртък и петък да остане някакъв вариант за монтаж, защото монтираме, давам на режисьора, примерно той казва корекции, давам на Христо, той дава корекции. После звук ужасно. Правим. Да, и събота на косъм, так му правя тъмнела, 10 без 2, качаме го и го пускаме. И вече си на зомби. Да, вече съм на зомби и буквално като правиш всичко, не ти остава време. Той затова е проблем с парите, защото не ни става време да за рекомендатели. И това всичко е чарити, нали? Такова смисъл. От AdSense да вземеш, колко да вземеш в България. Ако нямаш някакъв спонсор, но и ти сам кажеш, че той отива за хонорар на екипа, защото той е сериозна продукция, човек. Со хората се подготвят за тази продукция повече време. Или да кажем, че ще взима... Да кажем, че това е... Може да го сравним с един... Дипломен филм. Да. Един доста добър музикален видеоклип, който струва доста пари. Да. Ние, тега, това беше смешното, че ние, понеже двамата, нали, сме завършили една твист, като актьорски, като монтажист, и просто аз като си спомня, ние сме имали 3 курсови филма по семестъра и един дипломен. 4 филма по 10, 15, 18 минути. А ние правихме всяка седмица. Буквално за един месец сме ги направили тези неща. Да. Да. Сами като пост. А дойде ли това като амбиция, нали, че сте от НАТО и все пак да покажете, че и на колегите си, нали, и да се докажете, примерно? Или... Оф, човек, там с НАТО се малко дълга историята, защото едно време, като бях в академията, повече на Христо му се случваше това. Даже, да, повече на Христо. Той е актьор. Да. Всичките там в НАТО, нали, знаеш, те са драмата, прозата, всичко. Да. Малко са филмари актьорите. Особено като си мисля, че просто някой ще ги дръпне за някакъв филм, без да полагат някакви усилия. Факт. И там такова малко... Ти си ютубър, в смисъл. Какво правиш в ютуб? Това... Долу си. Да, точно така. Долу си. Абсолютно. Crazy. Аз си монтирам... Не си възвишен. Да, не си драма актьор, не си в театър. Не снимаш на лента. Да. Не снимаш на лента. Да. Аз в монтажа не съм имал чак такива неща. Да, преподавателите ми гледат какви глупости монтирам и правя, но той беше малко така таргетиран. И когато почнаха да се случват нещата, когато почнахме да снимаме късометражните, тогава доста от актьорите станаха ютубери. Нали? Абсолютно. Мога да кажа, да, поне 5-6, които в момента са ютубери. Доста от хората почнаха да пишат, да участват като актьори в нашите неща. Доста от хората почнаха като екип да искат да участват. Промени им се така настроението за нашите късометражни филми, защото видяха, че го правим сериозно. А и това аз е платформа? Говоря нещо, избягах от въпроса, не помня какво беше. Не, дали това е било... А, да се докажем. Но, ти добре го казвам. Да, всъщност ние, може би на нас сме се доказвали. Да.
Малко се изненадах, когато разбрах, че и двамата сте учили в надфис. Да. Щото не давахте надфис вайб. Сноби вайб. Да. И сега, понеже те виждам сега да не хейтим, ама има ли го наистина това нещо? Нали? Да, има го при... Мисли, че за да изчезва, понеже YouTube. Защото вече има и сериал за кандидатство с надфис. Там имаше някакво такова нещо. Има реалити. Реалити, да. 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 И те го направиха... когато ние бяхме пуснали вече няколко епизода. Те мисля, че от 2 години го правят, но за първи път го качват в YouTube. Да. И направи доста гледане. Смисъл, аз не съм гледал нищо, честно казвам, не ми остава много време да гледам. Ясно, че малко гледах, много малко. Но даже ще те изложа за година, 2018-та ме поканиха от надвис да водя нещо като курс, няколко месеца. Не беше отделен предмет, но mm-hmm. ме каниха като лектор да... Хонорувана каня... асистенция, но. Еми, хонорувана, не знам колко е. Да. Да правя програма за YouTube, за цялостно нещо, снимане, монтиране и така нататък, но аз не знам, отказах. Не знам, що така, но не се случи това нещо. Да, не го почувствах. Да, не го почувствах. Добре, понеже аз сега погледнах колко време сме записали и... чакай, аз съм погледнал грешната цифра. Човече, помислих, че съм те прецакал с зоната. Не бе, не си бе, аз имам още поне 40 минути. Толкова, да. Стори мисля, че пише друга цифра. Anyway, това няма да укътваме. Да. Отказал си, но... Между другото, гледай сега, понеже каза, че си отказал това да бъдеш в надвис. Има един тренд в англоговорящия YouTube. Mm-hmm. Примерно Мат Диавела след диски. Да, гледал съм някакви неща. Той да, е доста, или, доста готин. Да, или някакви... Бе, който иде? Крис Хао, Питър Макина, примерно. Да, окей. Всеки от тях в един момент пуска свой курс. Абсолютно си е... Стигнеш ли, еди си колко, това и това, ако направиш, пускаш курс. За как да станеш ютубър, как да си visual storyteller, как да имаш на Мат Диавела е академия за навици. Да. Вие мислили ли сте да правите нещо, как да пробиеш в българския YouTube, например? Защото ако някой може да го направи, то примерно това сте вие. Никога не сме, не знам. Това е нещо много далечно, както с надвис ти казах, че съм отказал, защото не го чувствам. Това е нещо... Да, звучи ни абсурдно. Ние не сме такива хора, които да го съчиняват това, защото най-малкото някой ще каже, примерно, айде да ги имат повече абонати от тях, или пък ще има повече, що той не пусне, що да слушам да него. Пусне, да, нека що да пусне. Слушам него. Ние сме пускали, бяхме пуснали, работихме с спортен бранд, не се сещам кой е, и пуснахме един треньор по футбол, правеше обучителни видеа, за финтове, за тактики, за такива неща. Спортно, понеже имахме преди пандемията, имахме спортна академия тук в Студентски град с отборчици имахме, ходихме на участие. Какво стана с отбора? Ами нищо, той просто като удари пандемията, те затвориха всичките спортни неща и нямаше смисъл изобщо да продължаваме, защото то изобщо не се знаеше колко време ще се случва. Не знам, може би като стана 40 години, ако стана 40 съм, продължавам да съм такъв, да кажем, в средите в YouTube, може би ще се почувствам, че мога да издам такова нещо. Да. Но рано ми е, въпреки че съм дялото на YouTube. Дялото, не чичето, дялото. Дялото, да. Като дялото на ютубърите, ти от колко време имал ли си фултайм джоб всъщност? Да, работих при Румънца Янчев. Аре бе. Да. Мисля, че 4-5-6 месеца нещо е такова. Яко. Тото и Лучо ме препоръчаха. Аз много бях спекан още в първи курс в надвис, като монтажист. И отиваме там на среща, там Жорето и Роми. Те са пекани, много са готини. Започнах при тях. И след това Тото и Лучо напуснаха лейбъла. Малко ме пребаха. Не знам, що така направиха. Но не нарочно, но така случиха нещата. И след това започнах във втори курс имахме лекции за специални ефекти в надвис. И започнах да работя заедно с един колега в фирмата, която преподавателя, в смисъл неговата фирма, в Studio Flame. Започнах там на работа, може би 6-7 месеца изкарах там.
кефеше ме специалните ефекти, кефи ме един от хората там и учеше на 3D моделинг, защото те правят много реклами за такива технически перални, сушилни и така нататък. И трябва да го моделираш, за да го направиш, за да го... Да. Да. И аз му казах просто не си губи времето с мен, защото аз, да кажем, от 8 до 12 ходях сутринта на лекции, от 12 до 5-6 работя в Flame. От 6 до 8, нали, там нещо хапна, поуправя се. След това почна да мисля видеа, почна да монтирам видеята и си легна в 4. Трябва да ставам в 8 пак за университет. Да. И беше просто някаква бахти мъката. И така изкарах, не знам, доста време и просто отивах и му казах на Тишо, Тихомир се казва собственика, заедно с Мишо, Тишо и Мишо от Flame. Тишо и Мишо от Flame. Те са супер готини, винаги си ни помагали. Да, казах му, не мога, трябва едното да го напусна, аз не искам да си приключвам Ютуба, така че ще бъде работата. И ще напуснах. Да. И от тогава Ютуб. И от тогава само Ютуб, да. И Prime Art също е твоя... Prime Art е с... да не го омължавам, това е една наша идея с колегата ни, точно с който отивахме да работим в Studio Flame. Да. Да снимаме, да монтираме някакви неща, просто то никога не е стигало до нещо повече от това да чакаме някой да ни пита. Окей, окей. Ако някой ви пита... Да, а пък малко след това ни раздели живота, аз напуснах, той остана в Flame и вече като има нещо да се монтира, да, ще го вземе Flame, няма да го вземе Prime Art. Да. А пък ние отивахме към YouTube работите и така. Но яко името Prime Art. Да, много е яко между другото. Имаше и някой беше направил Prime Production или нещо такова. И когато аз си мислих име за бранда, под който работя, нали, за клиенти, тогава се квартиранта ми също предложи нещо подобно и викам, бе брат, аз това съм го чувал някъде, чай да потърся. И пак те намерих и викам, пак това пич. Но сега имате друга компания, с да, която работите и правите контент и реклами и въобще визуално съдържание, да, за брандове. Да, да. Която тя е по-корпоративно насочена. Тя се казва Crave. Нали, купнеш желание, да, нещо е такова. Да, яко е. Идеята ни беше, че ние имаме техниката. Имаме и студиото, имаме ноу-хауто. Опит, да. Всичко имаме. Защо да не го правим като нещо допълнително? Не защото не ни кефи да правим само YouTube. Просто да, това е нашата сфера. Да. И всеки може да допринесе към по-готино съдържание. Плюс това, ние като ни инфлуенсъри, имаме опит и да кажем на брандовете, пичове, това е тъпо, да, не го качвате в инстаграма си, дайте ви го направим по-готино. Да. И доверяват ни се. Доверяват ни, да, се, като от 2023-та, това ние вече имаме пилъри, таргети и така нататък, да, да, е да бутнем този бизнес, защото много ни кефи и сме инвестирали сега в студио, заедно с наши партньори. Да. И всичко се движи по план. Да, разбрах, че 400 квадрата. Да, да, да. В от един друг подкаст. Даже да. Тишо и Мишо от Flame идваха и снимаха реклама на Бетанов в нашата студио. А вие давате ли го, ако иска някой, моля си рентне студио да снима? Да, даже може би би трябвало да е онлайн сайта, студиото Underground се казва, защото е два етажа под земята, да, много оригинално. Имаме фонова система, имаме тамния подкаст, студиото, имаме бяла стена, имаме техника, декори, имате... техника, имаме осветления, екип, всичко. Фотография, видеография, всичко. Всичко, да. Ами добре, защото също сме ще ми трябва за една фотосесия. Ай, да, имаме импулсно осветление, да, синхронизатори. Сега ще взем артистите, защото аз не съм студиен, ако трябва такива неща, да, по-скоро се ориентирам към колеги и така нататък. Off topic стана ден, но с тук да си свършим. Много ясно. Да. Мисълта ми е, че питахте за full time job дали, да, си имал, което е много трудно в тия години. И... Извинявай, ще те прекъсвам. Всъщност съм имал и при баща ми съм работил 3-4 месеца. Той има автосервиз в Плевен. И след това работих и като дървосекач. Дърводелец? Дървосекач. Да. Дървосекач, да, по-скоро. По-малко с брадва, повече с една машина, която законтря дървото, пускаш триона, режи го и след това го рецепва на 4 малки и беше товарал, да. И ако като дойде камиона с такива трупи, помня веднъж там шефа ни каза, пичове, ако го разтоварите за 15, ще ви дам
10 лева отгоре и ние, о, да, тюп, направо се избихме. А това ученик ли си бил още? Да, да, това е летата, примерно в 8, 7, 8, 9 клас, нещо е такова. Това е много тегава работа за осмокласник, да, човек. Да. Аз съм... В малкия град всички почти са правили такива неща, да, които са искали или са имали нужда, или родителите им са ги стимулирали. Ма то е полезно, е. Изгражда. Да, изгражда. Аз съм ходил да бера сливи и някакви такива неща. На дърводобива не исках, защото ми струваше зверски къртово. Викам, по-вре хода се набирам. Трябва си висок да товариш камион, аз не съм висок. О, Боже Господи, ами много яко, да. Но идеята е, че такава корпоративна кариера или посока, нали, не си преследвал по-скоро. Не, изобщо. Мисля, че Ютуба и това, че си хванал този интерес, ти е помогнал да развиеш подсъзнателно или съзнателно някакъв предприемачески дух. И сега, нали, паралелно с клиповете, с реалитито, да правите и бизнес, нали, който е свързан, да, с продукция. О, със сигурност. Аз съм имал, даже наскоро и получих имейл, че ни свършва Google пространството, то, нали, като се регистрираш, имаш 15 гигабайта, а ние нямаме нищо в клауда. Мисля, всичкото ни е имейли. Всичко е имейли ли? Всичко е имейли и съм говорил с, може би, няма бранд в България, който е така поне на 2-3 години, който аз не съм писал или за партньорство, или за да предлагам някакви услуги за снимане от Crave, да кажем. Много-много съм комуникирал, знам как се случат нещата. Има много тромави брандове, защото те минават през агенция, през одобрение на агенцията на шефа. След това шефа да препрати на бранда, бранда на ниво България, на ниво източна на Европа, след това на Европа, на свят. И те се бавят с безумно много време. Примерно писаха ни за слушалки, искаха ни да дадат слушалки за подкаста. И ние казахме, окей, те слушалки са много готини, примерно стоят по 200 лева комплекта. И им казахме, че просто не имаме 4 комплекта слушалки, ще го направим на бартер, да им направим някаква реклама в подкаста. Да. И това беше, когато ни оставаха 10 подкаста. Още не са ни ги дали, бавят се, от Лондон нещо си доставя, те и такви си неща. Тромава е системата, да, много. Да, да. А пък за бизнес насочеността, аз винаги съм смятал, че ако не си го направиш ти, няма да ти паднат от някъде еди колко си хиляди лева, да си изплатиш апартамент или да си купиш кола или да инвестираш в нещо. Да. Просто трябва бачкане, бе, той Боро го е казал. Да, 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 да. Абсолютно, трябва бачкане. Ние тръгнахме от монтиране в къщи, през едно малко офисче, което е като твоето студио, плюс още една стая за конферентна, която беше склад по-скоро. Да. Сега сме в много по-голямо студио и имаме някакво развитие, знаем как се случват нещата и смятам, че просто хората, които работят с нас, трайни се доверяват, защото можем да го правим. Да, това е... Но той има различен тип хора, нали? Има, да. Трябва да ги напипваш. Говорихме с един бранд наскоро, който казва, ние сме работили с него и преди. Ай, няма го казвам, защото е тъпо, защото може да работим и пак. Да, не казвам. Но казаха, ние просто включиме такава познавателна среща. Какво искате? Ами, искаме да правим продажби. Добре, какво продавате? Не мога да ви кажа какво продавам, защото това е стратегията за 23-та година. Чилът ли се? Добре. Колко ангажимента искате в Instagram, колко в TikTok, искате ли YouTube видеа, къде смятате, че ще атакувате аудиторията? Не можем да ви кажем колко искаме, но моля ви кажете ни цени. Ние какво продаваме тук? Да. И се стигна се до някакъв момент, в който, нали, се разбра горе-долу какво се продава, въпреки че е много плаващо за 23-та година. И им казахме, че буквално аз им казах, хора, грешна ви е стратегията. Да. Всяка една фирма иска да продава и ако дадеш 100 лева това за реклама, да получиш 100 лева, като някой си купи продукта. Да. Обаче ние не можем да ви обещаем, че примерно ще вдигнем пазарния ви дял в България за купуване на вафли. Да. Ще ви го дигнем от 2% на 3% и ще имате ръст. Можем да го направим, но пък може и да си ви хуби вафлите и да стане натурално без никаква наша... Малко е непроследимо, не са проследими нещата. Да. Каква ви е крайната цел? Искаме да правим продажби. Това трябва да направим, това ни е казал
шеф на маркетинга, шефа на това ниво, шефа на това ниво, продажби. И викаме, ако не ви направим продажби, какво става? Еми, прекратяваме. Няма такова бранд ауернес, не съществува в България. Да, какво чудо е това, че някой иска да прави продажби, направо да не повярваш. Какво викаш, няма бранд ауернес в България? Няма бранд ауернес. Но е тегаво, защото и аз съм... Ти кажа, че си в сферата, да. Еми, аз бях... 7 години съм работил в някакви компании на маркетинг позиция. И CEO-то винаги иска да му докажеш, че твоя труд е докарал профит. Как? Да. Нали, директният маркетинг е, да кажем, проследяем, но ти ще кажеш... Да, сега ни казват, ще ви дадем UTM линк. Да, UTM, то да... Не, ако правиш e-commerce, ако всичко ти е e-commerce, да. В крайна сметка обаче, ти си направил видео, креативно и така нататък. Може не, да, може нула да, ли острова това за тях? Да, може да е такова, как да кажа, може да е много интересно измислено, може да е просто здравейте, този епизод се спонсорира от тая компания за чаши. Ако си купите чаша с нашия промокод, взимате отстъпка. Това да, е просто дя. Да. Да. Но може да е този епизод спонсорира от, нашата, от тая компания за чаши. Кликни на линка под описанието. Линка е с UTM. Ти влизаш да проследяваш. Обаче аз съм си го пуснал на YouTube на телевизора и отварям телефона. Точно директно така. Влизам. Да. И оп, всъщност от директен трафик са ми се повишили продажбите. Да, не е малко това UTM. Да, затова моята логика е, да, брат, аз ти продавам, нали, exposure, или продавам ти услугата видеопродукция, или продавам ти услуга поддръжка на, на акаунт, или продавам ти услуга администратиране, менеджване, рънване и стратегия на реклами. Но ако искаш да ти продам услугата разширяване на пазарен дял, Крис До, не знам дали го следиш. Не, не го не. Той казва value-based pricing. Ти какво искаш? Искаш да си повишиш продажбите с толкова. На колко го оценяваш това? Ако си повишиш с 15%, колко приход ще направиш? 100 000. Добре, ако направиш 100 000, ще ми дадеш ли на мен 30 000? Mm-hmm. И той е такъв, ми що не ти ги дам? Добре, 30 000 ще трябва да го направим това. И смисъл е такъв, нали, той го обяснява много повече и така да, нататък. Да, да. Да. Ма то е така, то... брат, чух, че има разпродажба на чаши, влез и си купи чаши. Да. И какъв UTM линк ще ползваш мой? Да. Никъв. Разбира се, много проследяемо е всичко вече в вече интернет. Вече да, вече да. Но брандовете малко не са научени и тук идва и нашата отговорност като хора, които, нали, инфлуенсъри, създатели на съдържание, mm-hmm. видеографи, маркетолози, нали, да ги обучаваме и тях. Щото или как да кажа, клетката на мидъл менеджера. Нали? Mm-hmm. Ама той шефа ми каза, еди си, какво? И, ти... Дай да говоря с шефа, брат. Да. Дай да говоря с шефа, най-добре. Пък ако не се разберем с него, ще се разбера с друг шеф. Няма как, там толкова много нива има. Не е лоша компания, работили сме, много им се кефим, даже бяха доста отворени за нашите идеи. Просто смениха менеджменти, смениха неща и то винаги тръгва. Хората винаги са фактор. Mm-hmm, да, факт. Кажи, защото аз малко взех да си говоря с философствам, пък идеята е да задам въпроси тук. Да. Надявам се да не е натоварващо това за публиката и за теб, но кажи, сега много хора, нали, които гледат, може би искат да инфлуенсват, да работят с инфлуенсъри. Кажи и да работят с брандове, кое за теб е червен флаг, нали, това е много модерно сега при връзките, но то да работи с бранд си е връзка. Кое за теб е червен флаг, когато някой бранд дойде или ти си го апроучнал и видиш нещо, да си кажеш, няма да работя с тя. Нали, както каза, приемо, не ни казват какъв им е таргета за годината или какъв им е продукта. Да. Може би всичките политически неща са червен флаг за нас, защото сме имали предложения, не искаме да се замесваме в такова нещо, защото то винаги няма. Не се случва добре нещата в политиката. Ако е от лоша партия, да кажем лоша за нас, директно отказваме. Ако е добра за нас партия, след 3 години то може да излезе, че изобщо не е била много добра тази партия. Така е в политиката, да. Да, и сме си казали, че това не е може би единственото правило за рекомендатели, че никога не искаме в политика да се мешим. Може би късняваме на 50, може. Не ли? Зависи, да, зависи как ни завърти живота. Друго нещо... чакай, забравих. Червен факт за рекомендатели. Да. Ами, ние сме на принципа, че всяко нещо можем да направим реклама за него и да го продадем. Така.
правили сме много добри продукти и позиционирания. Примерно направихме сега наскоро на Cashway в подкаста. Cashway е платформа, в която получаваш кешбек, ако пазаруваш през тях. Това е българска платформа, да, ли? Да, българска платформа. Влизаш, има 250 магазина. Да кажем, аз даже на ден си направих покупка. Препращате пак през UTM, може би. А не, сесията. Ако затвориш сесията, не ти го бри. Да. И от 200 лева си връщаш 3% от сумата, 6 лева примерно или там нещо си го връщаш. Супер. И се трупат някакви кешбек пари, които след това може да си ги дръпнеш. Направихме кампания с тях, те са изключително доволни, защото просто ни се доверих. Казаха как да го направим, ние казахме в подкаст, ще обясним така, ще покажем логото, ще направим това, ще покажем сайта. Те казаха окей, мега пическа компания, ако така мога да се израза. Довериха ни се, имат супер резултати. Ако някой тръгне с насоката да ти контролира съдържанието, ама та думичка не мога да кажеш, ама това няма да, това ще ни навреди на имиджа, ама това нещо и ти вкара думи в устата, защото на филмовите неща имахме няколко реклами и много от тях бяха точно такива. Не мога да кажеш точно това, защото то не е баш това, подобно е, но не го казвайте, защото не го използваме. Може едно нещо да стане. Да, точно така. Едно нещо стане, да. Примерно, много от брандовете не искат да се вижда лаваца чашата и лаваца кафето и да фанеш и да отпиеш, без да кажеш нищо. Трябва, това лаваца кафе, как ти се струва? Да. О, струва ми се много добре това лаваца кафе. Лаваца. Да. Което е, значи... Ужасно е, брат. Хората не са телета. Да. Убиват и целият сценарий. Да. Друго червен флаг е за хората, които много бързат. Много бързаме да направим тази реклама. Давайте, правете. След това ще ви направим, ще ви преведем парите. Много сме се... Не много. Опарвали сме се няколко пъти на такива неща. Сега всичко е добре. Бързо направете тогава един договор. Бързо ни преведете 50%. И ние бързо ще направим клипа. И бързо ще ни преведете след това другите 50%. Да. Това са ни някакви... такива. Случва ли се е така просто някой да те пушва? Ма те са такива хора. Те после казват, то с много алчен, дай парите, не знам си какво, искаме повече пари, за да е бързо и някакви такива неща. Не сме искали, ние никога не сме искали, а всъщност може да сме искали малко повече пари, но то беше в някакъв много натоварен период. Примерно искаха, днеска заключваме кампанията, утре снимаме, следващия ден е качено. Беше за 3 дни игрално и беше лудница. Абсурд, за през нощите монтирахме, но... Ще трябва платиш на екипа за редни часове, мен. Абсолютно, да. И заради това, може би, няколко пъти сме искали, но всеки, който ме пушва с много бързаме и ми направете си план да не бързате толкова много. Да. Аз не ви казвам, хора, много бързо пускам тук един проект къща на инфлуенсерите, дайте ми пари утре. Аз го говоря това от 6 месеца, смисъл. Да. Има си периоди. Това е страхотен съвет. Съжалявам, че и ти си се опарвал, то няма... Няма сигурно, който няма не се опарвал. Няма човек, който не се опарвал това. Да. Рей Далио, ето тук от тази книга има един такъв съвет. Внимавай за бързо говорещи ентусиасти. Да. Имам много такива. Да, нали, те са шмекери в повечето случаи. Особено сега, покрай предаването, имаме такива, ей, пичо, е много готно предаването, ей ви, толкова пари, което са доста пари. И ние, чай сега. Ма наистина ли? Давай, естествено. И на следващата седмица, аз говорих с тук с шефа ми и той нещо не иска да ми даде тези пари. Да. Що не ги казваш изобщо? Не че сме ти повярвали, не? Да. Ама? Че ще станат нещата по този начин. От последния епизод, който всъщност не знам дали ще излезе следващи или първи, защото файла кръпне, не знам дали съм се справил с него, както ти разбрайте за това. Имам последен въпрос на подкаста, който е, тъй като подкастът се казва Креативен живот, между другото, какво значи за теб креативен живот и да живееш креативен живот? Да живееш креативен живот? Да. Оф, човек, това е въпрос, мога ли да още 2 часа да го говоря? Може, ама трябва да... Не знам, аз може би си намирам методика във всяко едно нещо, което правя. И за да съм креативен, ми трябва малко време. Сроковете, като ме притискат, не мога да съм на 100% креативен. И креативността е, може би, не в
за мене, не в самия мене, а с работата ми и с другите хора. Mm. Тоест, ако се съберем с Христо Цуро, който много честно ни помага, с колегата, с всичките колеги, които работим, и почнем да мислим нещо креативно, ще го измислиме бързо, готино, защото просто много го и го мислят. Ако аз тръгна да го правя, ще се питам, ма това дали е толкова готино, дали да го не го правя по този начин, ще пращам варианти, ще си преправям главата някакви неща, не, това е тъпо, не е тъпо, няма да съм сигурен, честно казано. Ако се събирам с хора, мога да направим нещо креативно, супер бързо, супер готино, това е, просто ти трябва екип, за всичко ти трябва екип. Да. Не знам дали отговорих. Тоест креативният живот за теб е колективна. Абсолютно. Колективен живот. Колективен живот. Да. Добре, човек, много ти благодаря, че отдели толкова време от деня си, за да гостуваш тук в моят подкаст. Надявам се на хората да ги е изкефило. Я се надявам. Благодаря ти наистина, че дойде. Знам, че, както ти казах, за теб не е big deal дали ще гостуваш този подкаст или не. No, не, за това изобщо. Аз ти казах, че ти ни помогна там преди време с нашите подкасти. Много ви помогнах, нямам дуй. Няма значение, помогна ми. Така че благодаря ти. Истината е, че нали, от мейнстрим Ютуба, нали, са от малкото хора, които въобще съм гледал и съм се кефил. И особено в момента, който пуснах тия синематик неща, си казах, ева лата. Малко ме е яд, че не пробих аз такова нещо. Нали, винаги го има е това малко. Да. Но си казвам, ева лата, най-накрая някой пръска с някакви такива неща. Има и други хора, които правят подобни работи и така нататък. Да. Но е страхотно, защото вашите достигат до голяма аудитория и се струва да достигат и до още по-голяма. И се надявам втория сезон на предаването да разцепи мрака. Да, да, да. Мерси още един път. И на всички, които са останали да слушат до край, и на вас благодаря. Може да подкрепите. Patreon има, коментари, you know, знаете какво да правите, хора. Има и бюлетин, всичко има, Instagram има, отдолу ще има линкове към профили, неща, които сме си говорили. Бъдете живи, здрави, се обичайте и чао от креативен живот. И весели празници. Весели празници? Кога излиза? Не знам. А, весели празници, тогава за да мога го монтираш. Да, напрежение. Окей. Добре, добре. Защото аз...